Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, че имаме тая възможност и тая вечер да се събереме в Твоето име и ние вярваме, Господи, че Ти си тук, посред нас с Твоите ангели, да чуеш нашите проблеми, нашите нужди, нашите благодарения. Ние Ти благодариме за здравето, за силите, за храната, за облеклото, за въздуха, за водата, за слънцето, за всичко Ти благодариме, Господи. Благодариме Ти и за тая възможност да се събираме в Твоето име, да се насърчаваме. Молиме Ти, Господи, да бъдеш милостив към нас. Ние сме човеци, а Ти си съвършен Бог. Писано е в Твоето Слово, че няма човек живял на тая земя, никак да не е съгрешил. Само Ти единствен си праведен, Господи, и затова Те молим и бъди милостив към нас. Помилвай ни, благослови ни, укрепи здравето ни, силите ни. Който от нас има нужда от утешение, души святи, утешители от душа на истината, утешавай. Който има нужда от изобличение, изобличавай Ти си истината. Който има нужда от насърчение, насърчавай, Господи, на силите. И който има нужда от изцеление, изцерявай от всякакви болести и немощи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Славиме Ти и Те величаваме и Те молиме Ти да ни дадеш благодат, Исусе, за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане. Ние Те молим и за тези хора, които са представени тук на Абона. Да се молим за тях. Една сестра минава през много изпитания едновременно. Ние Те молим, Господи, да й даде сили за физическо, психическо, духовно укрепване и да я защитиш от враговете и... Молим Те за Любомир, за искрено и истинско покаяние и да приеме и да пожелае водно кръщение, да сключи завет с Бога, да бъде в завет и мир с Бога. За пълно духовно, душевно и физическо изцеление на една сестра, за семейството и на целия и род. Господи, благослови тази сестра. Молим Те за Камелия, да й дадеш мъдро, сили и любов за успешно завършване на седми клас. Молим Те и за всички други дечица на България, които завършват седми клас. Укрепи здравето, силите им и пази ги от лукавия. Молим Те за Виктор, за искрено покаяние, освобождаване от цигарите. Има желание да се освободи от цигарите, но няма сили и затова ние Те молим, Господи, помилвай го. Молим Те за Христо, който е вярващ, но след като е заминал за Испания, не търси църквата и се отделил от църквата, докосни Христо и върни го, Господи, при себе си. Молим Те за Валентин и Малдина, вярващо семейство, за духовно освобождение и изцерение на Малдина от диабет, от Ловеч. Молим Те, Господи, за Снежана от Ловеч, вярваща, има счупен таз, предстои операция, увредена жлъчка и анемия. Милост за тая сестра Снежана от Ловеч. Милост, Господи, за Тотю, прекарал е инсулт и е засегнат говора му. Молим Те за духовното и физическо изцеление на Тотю от Отолисец, некоя село си. Господи Исусе, молим Те за Снежана от Ловеч, има счупане. В момента е в болницата, смили си за нея,
за правилна операция, за да няма усложнения. Молим те за Габриел, болен от диабет и копривна треска. Господи, смили се за Габриел и цери го от диабета. Милост за Атина от Ловеч, също от диабет. Господи, смили се за тая душа и помилвай я. Молим те за Илия, страда от подагра, смили се за тия хора. Господи, молим те за Елия и нейното детенце, не могат лекарите да открият каква е причината. Няма повишаване на температура, няма кашлица, но има проблеми. Хърка нещо го измъчва, ние те молим, смили се за това детенце Теодор и цери го и помилвай го. Също те молим за брата на сестра Силвия, който е вземал някакъв заем с много висока лихва и не може да го върне. Също те молим и за други брати и сестри, които са закъсали с кредитите ни. Много пъти цитираме това Божие Слово, в което ти предупреждаваш своя народ, който взима кредити, става слуга на кредитолите. Но така или иначе, някои братя са закъсали и ние те молим да промениш, да помогнеш, да им помогнеш да се справят с кредитите, за да бъдат свободни, за да не бъдат роби. Милост за Петя и цари окото и крака й и опази Господи да не гледа на живота или на нейното заболяване като на шега и на игра, но съвсем сериозно да се обърне към теб и към твоята изцелителна сила. Молим те за всеки един от нас, помилвай ни, благослови ни, смили се за нас, докосни ни. Молим те за брат Димчо, който има много натрупана работа. Господи, дай му да намира благоволение пред началника и пред тебе, Господи, и тие, които пречат на работата там, да бъдат изобличени. Молим те за Красимир, за Ели и за други, които желаят да работят. Молим те за искрена и добра, да му им дадеш искрено желание за работа, Господи, и да им отвориш врати за работа точно там, където желаят да работят. Благослови брат Иван и неговото семейство, благослови сестра Ваня и нейните дъщери и нейните проблеми, помогни и разреши. Молим те за Стайко и неговия крак и цери крака му. Молим те, Господи, за Иван и цери краката му. Господи, помилвай ни, мини сега от глава на глава и докосни се до нас. Изпълни ни със сила и благодат и всичко, което вършим и да го правим, Господи, за Твоя слава и за наша радост. Слава да бъде името Ти, поклон на святото име, свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти, свята Тройце. Амин, амин, амин. Имаш нещо, пастор? Виждам, че се спускам с ски. Аз пръзарям се нещо и Господ да ми го пази да не падне. Амин. Пазете се. Господ да те пази, ама моли се. Боже, пази ни. Ние да благодарим и не мога, че Той ни предупреждава с тия сънища, видения, откровения, да сме на штрек. Забравих също така да се помолим и за тази Майя. Тя няма да може да дойде, която се намира в много тежко състояние. Йонка е между нас, да се молим и за нея, Господ да укрепи, да я утвърди, да я опази от атаките на врага. Когато казах да ги благослови Господ,
Да, господи, така да бе, благодаря. Да. Петстотин седемдесет и втора песен. Пет, седем, две. Аз нямам злато. Тук има ли между вас некои да има злато? Не виждам. Сестра Ана само. Ти ли имаш злато? Гери, дай то. Нито пък сребро, но имам право да бъда твой кръс, Исусе, е моя радост, защото винаги аз съм твой. Исусе, е моя радост, защото винаги аз съм твой. Аз съм самичък и непочетен, но имам право да бъда твой. Твой кръс, Исусе, е моя радост, защото вина и аз съм твой. Кръс, Исусе, е моя радост, защото вина и аз съм твой. Аз ще ти служа, Спасителю мой, ще имам право да бъда твой. Тук на земята и на небето дал си ми право да бъда твой. Тук на земята и на небето дал си ми право да бъда твой. Сърце ми пее, това блаженство, той ме намери, алилуя. Прошарата си ме той приведе и с любовта си ме той дари. Прошарата си ме той приведе и с любовта си ме той дари. Само да не бягаме от кошарата. Покалил ни е в неговата кошара. Да се държиме близко до него. То 79. Стани, о душо моя. 179. Сто седемдесет и девет. Здрава, я ти ще защо. Моя, и викни към Господа, Той не ще ти отрече.
Я крест
Христос. Приближаваш при царя, искай най-добри неща. Обикновено ние искаме съвсем дребни, малки неща. Това ме боли, това ме боли, все за това искаме. Искайте по-големи неща. Така кани Господ и в Словото си, до сега нищо не сте, искайте. И като искате и получите, ще прославите името Му. Ние продължаваме с 26 глава от книгата Деяния на светите апостоли. Агрипа каза на Павла, позволява ти се да говориш за себе си. Тогава Павел простря ръка и заговори за своя защита. Честице читам, царю Агрипа, че ще се защищавам днес пред тебе за всичко, за каквото ме обвиняват юдеите. А най-вече защото ти знаеш всичките юдейски обичаи и въпроси, затова моля те и слушай ме великодушно. Моят живот от младини, който съм прекарал от начало между народа си в Йерусалим, знаят всички юдеи. Те отдавна ме знаят, ако искат да свидетелстват, че аз като фарисеин съм живял според най-строгото учение на нашата вяра. А сега стоя пред съд заради надеждата в обещанието, дадено на отците ни от Бога, което нашите 12 колена се надяват да постигна, служайки усърдно Богу денем и нощем. За тая надежда, царю Агрипа, ме обвиняват юдеите. Що, нима, вие за невероятно смятате, че Бог възкресява мъртви? Наистина и аз си мислех, че трябва да извърша много противни работи срещу името на Исуса Назорея. Това изторих в Йерусалим и след като приех власт от първосвещениците, много светии затворих в тъмница, а когато ги убиваха, и аз одобрявах. И често ги мъчех по всички синагоги и ги принуждавах да хулят Исуса и разярен без мяра против тях гони ги дори и по външните градове. С това намерение, отивайки в Дамаск с власт и поръчка от първосвещениците, посред ден на пътя царо видях от небето по-силно от слънчевото сияние светлина, която огря мене и вървящите с мене. Всички паднаха на земята и аз чух глас, който ми говореше на еврейски език. Сабле, сабле, що ме гониш? Мъчно е за тебе да риташ против ражен. Аз рекох, кой си ти, господине? Той отговори, аз съм Исус, когато ти гониш. Но стани и се оправи, изправи на нозете си, защото аз за това ти се явих, за да те поставя служител и свидетел на онова, що си видял и каквото ще ти открия. Като те отнимам от народа юдейски и от езичниците, при които те пращам сега, да отвориш очите им, за да се обърнат от тъмнина в светлина и от властта на сатаната към Бога, чрез вярата в мене да получат прошка на греховете и наследие между светиите. Затова, царю Агрипа, аз се не противих на видението небесно, но първо на жителите в Дамаск и Йерусалим, после по цяла юдейска земя и на езичниците, проповядвах да се покаят и обърнат към Бога, като вършат дела достойни за покаяние. Затова ме хванаха юдеите в храма и се опитаха да ме убият. Но като получих помощ от Бога, стоя си до днес и свидетелствам на мало и голямо, като говоря само онова, за което са говорили пророците и Мойсей, че щеше да стане. Именно, че Христос щеше да пострада и като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да възвести светлината на народа и на езичниците.
Когато той се защищаваше, тъй пес извика с висок глас. Полудял си, Павле, многото учение те докарва до лудост. А той каза, не съм луд, достопочтенни Фесте, но говоря думи на истина и на здрав разум. Това го знае царят, пред когото и с дразновение говоря. Аз никак не вярвам, че нещо от това му е неизвестно, защото това не е вършено в някой кът. Вярваш ли, царю Агрипа, в пророците? Знае, че вярваш. Агрипа отговори на Павла, още малко и ще ме убедиш да стана християнин. А Павел рече, молил бих се Богу, щото още малко или още много, не само ти, но и всички, които ме слушате днес, да станете такива, какъвто съм и аз, но без тия окови. Когато той каза това, станаха царят и управителят, вереника и седящите с тях. И като се оттеглиха на страна, говореха помежду си и думаха, че той човек не върши нищо достойно за смърт или за окови. И Агрипа каза на Феста, той човек може да бъде освободен, ако не бе поискал съд пред кесаря, защото управителят се и реши да го изпрати при кесаря. Амин. Така, може да седнете. Продължаваме да разглеждаме пътешествията и проблемите, които възникват около живота на апостол Павел. 26 глава, разглеждаме неговата защитна реч пред цар Агрипа и управителя Фест и юдейските първосвещеници и началници. Ние виждаме от живота на апостол Павел, че благовестието за него беше много трудно. Той минаваше през много тежки изпитания. И тук ние четехме една бележка, прочетахме една сестра, минава през много тежки изпитания. Понякога това се случва и с нас. Но когато минаваме през изпитания заради благовестието, за такава участ, казва апостол Павел Петър, нека да се радваме. Да не би, да ни бият, казва, заради грехове или неправди или беззаконие. Апостол Павел се защищаваше пред царя и разказа това, което е истината, че той беше фарисей, възпитан най-строго в юдейската вяра, но нищо не скри от това, което сам той е вършил, че е преследвал християните, връзвал ги, карал ги да ги съдят и е одобрявал убийството на ония, които са били убивани, между които е и дякон Стефан, когато го убиваха, Савел е пазил дрехите на убийците и е одобрявал убийството на дякон Стефан. Но ако си спомняте, тогава дякон Стефан се молеше за убийците и каза, не им менявай този грех. Не знаеме как се е молил и тая молитва се отнасяла и за Савел. Явно Бог е чул молитвата на дякон Стефан и обръща Савел, за да го направи служител. За него това е толкова лесно. Когато Бог рече да избере един човек, той ще го прекара през разни изпитания. И тук ние виждаме, че той няколко пъти вече говори в своята защита за това, което е видял пред вратите на Дамаск и не се притеснява да го каже. Това е видението и срещата му с Господ Исус Христос. Светлината, която е по-силна от слънцето, огря неговите привърженици, които беха тръгнали да връзват християните и когато
Диогра, те всички паднаха на земята, а той чу глас. Савле, Савле, що ме гониш? Много често и с нас може да се случи така, че ние да гониме някой брат или някоя сестра и да си въобразяваме, че той нали, не е истинския християнин, а в действителност да гониме Христос. Да гониме Христос и да кажем, тая сестра не е мястото тук, на този брат не му е място, трябва да го изгоним. А в действителност да гониме Христос. Неговото убеждение беше искрено, че той служи на Бога, като върза християните и ги предава и дори на смърт. Той беше убеден. И тук ще дойде сега едно колебание в нас. Ама нали апостол Павел, същия апостол, казва, ако вършим нещо от убеждение, то не е грех. То не е грех. Обаче закона казваше ли да се избиват християните? Какво казва закона? Закона казва не убивай. Но тълкуванието е такова, че човеците може да си го изтълкуват и да се оправдават и да кажат да, ние вършиме Божията воля. А Исус предупреди християните. Какво казва? Ще дойде време, когато ви убиват и ще мислят, че вършат Божията воля. И през вековете е имало много хора, които като са убивали християните, са мислили, че вършат Божията воля. Горели са ги на клади, разпъвали са ги на кръстове, хвърляли са ги на лъвовете и някои са мислили, че вършат волята Божия. Бог да ни дава мъдрост и знание и разбиране да знаеме кога вършиме Божията воля. Тие, които сега искаха да осъдат и да убият, те беха се наговорили нали, да искат от пес да го съдят не в Кесария, в Йерусалим и по пътя да го убият. И това беха първосвещеници. Да го убият. И вчера погледнах там някакъв вестник, някакво досие, за някакъв митрополит, български митрополит, който е бил агент на държавна сигурност и участвал в две убийства. И той човек е митрополит. И той съм сигурен, че като тия първосвещеници е вярвал, че върши Божията воля. Че върши Божията воля. Днес 21 век. 21 век некои счита, че като убие един кой си еретик или както го нарекоха апостол Павел, той оратор Тертил го нарече еретик, разпространител на назорейската ерес, вършат Божията воля. Но Господ си има грижата и чрез Фест, а и чрез Агрипа, цар Агрипа, даде възможност на апостол Павел да се защити и чрез тия хора го опази от плана на дявола да убие апостол Павел. Разбира се, че плана на дявола няма да успее, защото имаше друг план. Един план, за който Господ говори на апостол Павел и той го каза пред Агрипа. Избрал съм те да ви бъдеш със съд, отнемам те от твоя народ и те пращам при езичниците, за да ги върнеш от тъмнината в светлината и от заблудите да повярват в истинския Бог. И това нещо беше в плана на Бога и плана на дявола не можеше да се изпълни. Затова, когато Бог има някакъв план с някой човек, каквото и да му правят човеците, не могат нищо да направят. Не могат. Защото аз го повтарям винаги, за да го чуят враговете на църквата. Защото те са смъртни, а Исус е безсмъртен. Освен това, Господ Исус Христос
има цялата власт във Вселената и самоподчинени всички земни, подземни и небесни сили. Всички земни, поднебесни сили са подчинени, въпреки че са слуги на дявола, те пак са подчинени. Дявола нищо не може да направи, ако Бог каже не може. До тука. До тука. Знаем е от миналото, както в България, така и в Съветския съюз и по други страни. По-малко питах тоя православния свещеник на Румънската църква. Абе как така се получава, вас се възроди християнството, учат вероучение децата, а вика вашите управници беха много, вика, такива по-големи католици от папата и се престараваха пред съветските, докато нашите гледаха по-лабаво. И това, че гледаха по-лабаво, народа си запази вярата. И вчера слушахме за ни братя, по интернет слушат предавания на там румънски евангелски църкви и вика, не можете да си представите с каква сила, с какво помазание тия наши братя в Румъния пеят. С радост, с сила, с помазание. Защото Господ ги е защитил и опазил, но и те са го търсили и продължават да го търсят. Докато при нас, за съжаление, стават някои неща. Ето, ние бехме вчера в Троян. Разцепление. Божия църква, една групичка се е отделила и те считат, че тия хубави сионски песни са старомодни. И сега има новомодни песни, едно изречение или две изречения се повтарят 10 пъти и това там братята казват, ми, ние като го повтараме, ние не мислиме върху това вече, което пееме. Едно и също и лукавия ни занимава мисли. Докато тия старите песни, по желание на Димчо да пожела да изпееме «Спомни си, братко», като викна църквата, тя знае тая песен, и то има помазание, то има смисъл, то има съдържание и по самото пеене чувстваш помазанието и сила. Една групичка не иска да пее тия песни. Не им харесват старите песни. И какво да правим? И знаете ли какво е станало с тази групичка? Изпопадали са и всички са болни. Не може, откъснеш ти се от кошарата, вълка чака отвънка. Чака отвънка, за да те съсипе. Защото им е харесало нещо друго. Да се хванат за ръце и да прославят Бога и да скачат в църквата и да скачат вак. Има ли го това нещо? Има ли го тук в тая Библия? Така ли правеха апостолите? Хванат се за ръце и подскачат там. Какво подскача? Плътта. Плътта се надига при това скачане. А при тия песни, хубави, сионски, със съдържание, ами всеко казва, поколение си има свои любими песни. А тая сестра, която го каза, сигурно е на 80 години като мен. Ама ти от новото поколение ли си? На 80 години. Но какво да правим? Това е положението. Дявола се промъква, настройва хората, тия песни са стари, те не са хубави. Той е начин, не е хубав. Една сестра дойде и казва, отказали са там да дойдат на това събрание някои, защото, а и тя самата е била с предубеждение, че Петър Велев е краен фанатик и проповядва жените да си покриват главите. И викам, толкова е тежко па това да си покриеш главата ми. Айде да проповядвам да носите раници с камъни или нещо тежко да правите. Да си покриеш главичката, когато се молиш. Ама това не го проповяда Петър Велев. Проповядва го Божието Слово. Записано е в тая Библия. Жената, когато се моли или пророкува да покрива главата си. И какво? Лъжливото учение на Петър Велев, той проповядва да си покрият главите, няма да отидем да го слушаме, но тя дошла и казва, сега разбрах, че
това предупреждение ми е внушено и че това, което говориш, е по Божието Слово и това, което се молите, чувствам, че тук има помазали. Имаше помазали. Когато се помолихме, Господ посети тия брат и сестри, те ви изпращат много поздрави, държат здраво цялото Божие Слово, такова каквото е, да се държи и да се държиме от Него и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Така че винаги, ето виждате, че вчера имаше такива хора, които са настроени срещу мене и са настроени срещу братята и са настроени срещу сестрите, които говорят истината, които проповядват цялото истина. Ама това не е вярно и онова не е важно. Всичко е важно. Щом го има, Библията е важно. Не считайте нищо за маловажно. Щом го има тук в Божието Слово, то е важно, затова Бог го е дал. Затова ние трябва да го приемем. Такова каквото е. Такова каквото е. Да го пазим и да държим сега. Знам, че има такива брати и сестри, ами те там вярват на Боле, на Ливада, на видение, на откровение ми. Вярваме, ето тук виждаме, апостол Павел казва. Посред пладне видях видение. Светлина по-силна от слънцето ни заслепи и всички паднах. И чух глас. Савле, Савле, що ме гониш? Това какво е? Това е откровение. Защо ние да не ги верваме, ако тия неща станат и във нашия живот? Защо да не ги верваме, ако Бог ни предупреждава? Внимавай, не отивай там, ще си чупиш главата. Внимавай, не карай с превишена скорост, ще катастрофираш. И аз го казвам, това, нали, една сутрин, чух глас, обади се на Димчо и му кажи да внимава как кара, защото ще катастрофира. И аз се мотах цел ден и към 3 часа му се обаждам. Димчо, абе, забравих тук, на село съм, по градината и сега се сещам, предупреди Димчо, че ще катастрофира. И той ми се обажда оттам, казва, ами катастрофирах вече. Вече катастрофирах, е тук нагоре. Под моста е карал голема скорост и там е имало, то не се вижда от моста, има, нали, има една такава. Е имало задръстване много коли, той натиска спирачката, но не може да спре и се удра отзад и катастрофира. Тия предупреждения сега от дявола ли са? Когато Бог ни предупреждава, внимавай, не отивай там, внимавай, не карай с такава скорост, внимавай, внимавай. И като внимаваме, няма да страдаме. А като не внимаваме, ще патиме. Защото Бог не иска да страдаме. Това не е вярно, че Бог иска ние да сме болни, да страдаме, да се мъчиме. Не го иска. Но ние от невниманието си и от непослушанието си страдаме. Наистина апостол Павел страдаше. Където и да минеше, навсекъде го биеха. Обаче той отива и проповядва, продължава да проповядва. Защо? Защото Господ е с него. Каквото и да става, той продължава да проповядва. И така, когато имаме някакво такова откровение или видение, или глас, или сън, или видение, какво каза апостола на Агрипа? Аз не бех непокорен на небесното видение. А ние много пъти сме непокорни и затова си патим. Нали, сестра Цецка, да не ми се сърди, ама колко откровения се дадаха за Антоне. На него лично, на църквата лично. Но той отива, непокорен е, не отива и там, той отива. И сега ние ще продължиме да се молим Бог да го защити. Дадено беше също откровение на Йонка. Не отивай, но тя отиде и знае какъв е резултат. И то много страшен. Не отивай там. И сега обажда ми се Хилда, тя ме слуша сигурно, като ги запиши там брата.
тръгвай веднага за Израел. А Господ ми каза, нема да ходиш в Италия, нема да ходиш и в Израел. Преди да са ме поканили. И те ме канат в Италия, аз казвам, нема да отида. Ела тук в Израел, ние ще ти платим, ама нема въпрос за плащане, нема да дойде. Защо? Защото нема полза. Нема полза да идвам. Защото вие вярвате в мене, че аз съм някакъв чудотворец, че аз съм доктор и изцелявам болни и така нататък. А Господ иска от него да викне, за да се спаси душата му. Милост Господи! Толкова ли е страшно? Йосифе, чуй ме там в Израел. Толкова е трудно да кажеш, Господи, помилвай ме! Защо е трудно? Защото духа на Антихриста му връзва език и не му дава. Освен това, гордостта не му позволя. Гордостта не му позволя да каже милост Господи. Помилвай ме, Господи. И предпочита да пъска, да се мъчи, но да не каже милост Господи. Сега, някой казва ти много лесни такива формули казваш на хората, Господи, помилвай ми, готово. Ами готово е, ако от сърце извикаш към Бога, Господ ще чуе. Който ще да си? Ако викнеш от сърце, ако си съмняваш, казва апостол Яков, нема да стане. Ако си съмняваш и казваш, Господ не ме обича, Господ си избрал специални хора, като апостол Павел, избрал си ги за служители и другите. Обаче същия апостол Павел казва, че ако някой се очисти от заблужденията, ще бъде със съд за почетна употреба. Защото нали, той казва, има съдове за почетна употреба в един дом, има съдове за непочетна употреба. И Бог употребява съдовете в планетата Земя, едни за почетна, едни за непочетна. Но ако някой очисти сърцето си от заблужденията, той ще го направи съд за почетна употреба. Той, Господ, ще го направи. Но ако не иска да се очисти и си казва, ще живея в тинята и в калта и Бог искам да ме употребя, няма как да стане. Няма да стане, защото Святия Дух няма да говори от нечисти уста, няма да говори от нечист съд. И затова ние предупреждаваме и тук един брат даде, каза едно видение, че Бог иска да дава повече и повече видения, откровения и пророчества в това събрание. Но хората, които ги избира за тая цел, трябва да пазят мислите си. Никаква злонамерена мисъл, никаква нечиста мисъл да не минава през сърцата им. И тогава Святия Дух ще ги употреби. Защото ако сърцето е пълно с нечисти помисли, тогава друг дух ще заговори, ще обърка църквата. И затова Бог не позволява. Затова не позволява. Пазете себе си от всякакво зломислие. Пазете себе си. И така апостола си защити, като не се засрами да разкаже това видение. И какъв беше резултата? Такъв, какъвто и на нас ще ни кажат. Многото ти учение, Павле, те докарва до лудост. Ти си полудял. И на нас може да ни кажат. Ти си полудял. Нещо не си въпред. Когато отидах, повярвах и отидах при сестра ми и започнах да говоря, казвам, сестро, къде сме ние? Ма ти знаеш ли къде пътуваме? Ма ти знаеш ли, че има Бог, който ни наблюдава и че иска да се покаяме? Тя ме погледна оплашено така. Добре, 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 добре. И после ми вика, като дойде и почна да ми говориш така, аз си, Господи, братчето ми се е побъркал. Той не е пред, той се е побъркал. Ма после ми го казва след години. Я ела да видиш на една църква, да те заведа да чуеш една проповед. Нема да отида, аз нема си сменявам вярата. Не си сменявай вярата, бе. Заповядай. Нали, заведах я на бачо Киро. И после тя вика, ама ти що си нередовен, що не ходиш на църква? Тя почна да си ходи там. Видя, че не е така, както медиите говорят. Евангелистите за сектанти, секти. Пазете се, внимавайте, пазете децата си. Пазете децата си, сакън да не повярват
и да се спасат душите им и да настъдат вечен живот. Сакам да не повярват. А за магиосничество и други работи може да говорят и по радио, и по телевизия. В неделя сутринта слушах благовестие. Хубаво говориха хората за благовестието. Всичко беше добре. Един свещеник от Света Троица, явно човека е просветен, това, което отговаря на въпросите, са точно по Словото Божие, отговаря и на атеистите, и на учените, които казват от една прашинка, се е получил взрив и се е създала Вселената. И какъв е този разум, каква е тази логика? От една прашинка, една частица и Вселената се сътворила. Докато аз виждам мъдрост в една тревичка, в едно цвече, че то е направено много точно и всичко е на място на цвечето, че има Творец. И този Творец е нашия Бог. И ние вярваме в този Бог. Свърши благовестието, след това има предаване за децата. И водещата казва: дечица, знаете ли вие, че в Полша тези дни е открит един нов университет? Децата казват: не знаем. И знаете ли какъв е този университет? Университет по магиосничество. Радио Христо Ботев, неделя, 24 май, Дене на славянската просвета. Това ли е славянската просвета? Университет по магиосничество. Дечица, знаете ли какво ще правят там, на какво ще се учат? И в този университет могат да кандидатстват младежи от 18 до 30 години, за да станат магиосници, за да си погубят душите. Университет по магиосничество. Какво да се прави? Това е духовна война. Така ще бъде. Но ето, от една и съща телевизия, жива вода и мъртва вода. За децата мъртва вода. Тичайте, деца, при магиосници. Луд си, Павле, полудял си. Многото учени те докара до лудост. Така че не дейте се плаши и вие, ако некои, когато говорите за вярата и за Бога пред некои учени човеци, културни човеци, о, ти не си добре. Ти не си добре. Как е възможно това, което го говори, сега да го вярваш? Ние сме 21 век, това средните векове разбираме, да са вярвали в видения, в сънища, в откровения. Ами сега 21 век, да, 21 век, колкото по-близо доближаваме, Господ ще дава повече откровения и повече видения. И накрая Агрипа и Фест си съвещаваха и казаха: ако този човек не беше поискал съд пред кесара, не заслужава нищо достойно за смърт или за окови, можеше да бъде пуснат. Но понеже поиска съд от кесара, ще трябва да го изпратим при кесаря. Защо? Защото Бог беше казал, че той трябва да отиде при кесара, трябва да отиде да проповядва в Рим. И те изпълняваха Божията воля. Ето, Агрипа, Фест, управители, изпълняват Божията воля. И понекога ние казваме: Господи, тия грабители изпълняват Божията воля. Защо? Защото не искате да се покаяте. Ние не искаме да се покаяме и затова Бог ни праща такива грабители. Такива крадци. А освен това, вие знаете сега какво става там по телевизията, за къв мъглен ли, какво беше ъглен ли, мъглен ли. Има война между ромите и българите, защото
нали, ромите започват, идват там заселници роми и крадат. Ами знаете ли що крадат? Защото в домовете на българите има крадени неща. Затова Господ ги допуска. Ако няма откраднат предмет в един дом, Господ не е да ги пусне в този дом. А и те горките, и сега и ромите не знаят какво правят, те пак си носят крадени, домове, крадени неща в домовете, за да попаднат под проклятие. Понеже апостол, т.е. пророк Захария казва: видях свитък да хвърчи и ангела ме попита: какво виждаш, сине човешки? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне дома на крадеца, ще поеде него, ще поеде и камъните му, ще поеде и дърветата. И сега ромите отиват като чистачи в домовете на тия българи, за да откраднат откраднатото, та тия домове да не бъдат съсипани. А те не годуват. А те не годуват. И сега, нали, питах ви, пак ви питам, има ли в някой дом да нема поне една писалка открадната? Или да нема един пирон? Или да нема едно дърво? И оттам идват проблемите. Оттам идват проблемите. Защото народът се научи да краде. И там по моето село казвам: какво стана сега? Немате кезесета? Еми, нема, вика, ама нема и откъде. Защо, викам, немате, за се разпаднах? Еми, не знам, викам, аз знам. Защо? Защото много крадехте. Еми, да, крадехме, верно, ама имаше откъде да крадем. А сега няма откъде да крадем. Полето празно. Имаше откъде, вика, да крадем. А сега? Еми, не може. Това е положението. Нека да внимаваме на живота си и аз ви призовавам: по-бързо изхвърлете крадените предмети от домовете си, защото ще дойдат бедствия и дом, в който има крадени предмети, ще се изпълни това пророчество на пророк Захария. Ще дойде върху него, него проклятие, ще събори къщата, ще събори дърветата, камъните и човек е ли: оле, какво стана? Тук идваха едно семейство от Килифарево. Не знам дали сте ги запомнили. Те повярваха благодарение на това, че наводнението отнесе къщата и влизаме, вика, вътре до колена вода. И докато се обърна, вика, жена ми, и дойде една вълна, и аз се хвърлих, гръбнаха, изнасям я навънка и детето, сина ми, търчи. Викам: назад, връщай се, не влизай вътре. Изнесах я на брега и като се върнах, втората вълна гръбна къщата и отнесе надолу по течението. И аз: братко, имаш ли крадени предмети? Имаше, вика, аз работех към военните и оттам си назимах някои работи. Еми, отнесе ги вълната. Отнес ги, но да той е щастлив и радостен, че намери Бога, че повярва. Той, жена му, сина му, повярваха и намериха Бога. Къщата, вика, я отнесе, ама, нали, намерихме Господ. Затова огледайте се, всички, които ме слушате и ще ме чуете по интернет, и вижте, нямате ли крадени работи в къщите. И утре, като ви се съборят къщите, да знаете защо е. Да знаете защо е. И така апостол Павел беше оправдан от Агрипа и Фест и трябваше да тръгне и да пътува за Рим. Моето. Да. Не чувам. Да, кажете. Къде съм идвал? Какво става с Мария? Ти ли си Мария? Е, Мери, как си?
Още по-зле. Малко подобрение, а майката изхвърли книгите. Еми, няма да ги изхвърли. Ние казахме, че докато не изхвърли книгите, ти не може да се оправиш. Тя пази дявола в къщата и той те атакува. Ами я вземи ти ги и свърли, когато тя е на работа. Абе и свърляй ги, защото оттам ти идват проблемите. Като идат баща ти и майка ти на работа, вземи книгите и в кофата за буклук. Даже ако имате там печка, напали печката и... А, на полето ще ги запалиш там. Добре, добре, Мери. Сега ще се молим и за тебе свое разрешение. Да, да, непременно ми се обади. Обади ми се, като ги изхвърлиш, защото тогава явно Господ ще си зарадва, че хвърляш тия лъжи, тия измами там. Да? Добре, добре. Добре, Мири, аз тук сме на служба, на църква сме и сега ще се молим и за тебе. Повече не имам време да те слушам, защото хората ни чакат. Сега ще се молим и за Мария. А обаче, вземи и свърли тия книги. Още сега, докато не са се прибрали от работа. Ай, и свърли. Приятна вечер. Доброславци, едно момиче, страхова невроза, страхове. Отиваме там, един куп такава литература за огън и майката каза, аз ще ги изсваля. И Димчо се обърна и гледа там някакви одяла с разни такива вампири. Аз ви казах с такива поздрави, това е поздрава на сатанистите, нали? Искаме това и на тялото на детето ти, на одялото. И докато той се обърна, тя прибра книгите и ги занесе. Нека да вика, аз ще ги изгора. И това сега се обажда дъщеря. Имала е подобрение, когато ние сме се молили и след това отново състоянието се е върнало. Майката изхвърли книгите? Не, не ги изхвърлила. Тия книги струват, да речеме, 20 или 15 лева и детето й се мъчи и тя я е страх от тия 3-4 книги да ги свърли. А вътре лъжи и ереси и окултизъм. Това е положението. Това е положението. И сега й дадох този съвет, тя е 12 годишна, е сега вика, докато не са дошли на полето, ще ида там и ще ги свърла и пак ще се обада. Не можем в домовете ни да държим атеистична, безбожна литература. Разберете го това. Боримира, погледни си и вашата библиотека. Погледни си библиотеката, какво имате вътре. И дали не е на баща ти партийния билет там някъде. И се чудите защо не има и царерия. Ето тия хора
демонстрирани тоя брат в Троян. Вика е така, едно стъпало, пак до него. Пак, пак, сега, напред, на третия, по стъпалът, айде, върви нагоре. Това направи Господ там, на болни до нивата. Обаче хората чуват и като чуят и свърлят. Тия книги, в които казвам го, тя е, не аз знам как се казваше тая писателка, много я рекламират, една от най-продуктивните. Джоан Роулинг. Моля? Джоан Роулинг. Джоан Роулинг. Не, не, не е Роулинг. Не е Роулинг, тя е българка, българка православна писателка, много продуктивна. На кориците Исус Христос, Дева Мария с младенеца или някакъв друг образ, Възкресение Христово или нещо друго. А вътре като отворихме лъжи. Лъжи. Фалшиви неща. И хората ги купуват. И даже рекламират по телевизията, че тя е най-продуктивната сега православна писателка. Писателка. И тази майка ги е накупила там. И те са скъпички, една книга може би 7-8 лева или 10 лева и тя, аз ще ги изгоря, ама не ги гори. И когато тия заблуди стоят в домовете ви, детето ти няма да бъде освободено. Няма да бъде изцелено. Матурата по български език има два текста за йога. А матурата е... Еми, знаеме какви са тия там в Министерство на образованието. Ама горко им. Горко им. Само това може да кажа. Горко им. Ето тази жена, която идва в събота, тук е с една, където я мъчат. Тя чувства, че я мъчи некой. Не мога да си намери место, цялата трепере. Тя е била последователка на йогите. Занимавала се и с йогите. Обаче народа не знае. Народът знае, че йогата е физкултура. Това не е физкултура. Това е сатанинска религия. Вие чухте този Петър в събота, но не се молихме за това момче. Вие разбрахте ли на какво дереже е това момче? И защото е член на коя църква беше? Каква църква? Бахай. Бахай. Даже се казва Баохай, нещо такова. И Бахай. Един мъртвец. И му се кланя. Там и Бахай ще ти помогне. Нема да ти помогне. Той е бил се борил за правата на жените в исляма. Еми хубаво, зачита му се това, че е борил. Ама той Бог ли е Бахай? И състоянието му вижте какво е. Той е натоварено, владано е момче. И за да бъде развързано и освободено, той трябва да се откаже, да се отрече от тия ереси. Да се отрече, иначе е под проклятие. Не го казвам аз. Защо не го водихте тогава, като стане и беше съгласен? Е, той беше съгласен, ама не знам, много време мина, много бехме, може би, изморени. Трябваше да го направи. Той трябва да е съгласен. Щом той е съгласен, като дойде ще се води, ама той трябва да се отрече. А ако се отрече тук и пак отиде при бахаистите и си плаща членския внос, защото е член на бахаистската организация, тия демони се върнат с още по-сил, голяма сила. Не може. Не може. Да попитам, брат Вешо, понеже, нали, казваш да изхвърлим книгите, да изхвърлим краденето. Моля? Да изхвърлим книгите. Аз да съм ги изхвърлила, говорим за другите. Краденето. Книгите можем да изхвърлим и ние. Обаче, нали като се изхвърлят, може някой да ги намери в Буклукаремони, по-добре. Ама ние казваме къде да се изхвърлят. Хвърлят се в голяма река, където да се разложат и да не бъдат употребявани или се палат на един голем огън и се горят. Защото може да ги намерят други. Така са правили католиците и до нас са дошли такива информации, че католиците са мракобесници. Така са ни учили, че са горели книги на големи писатели, а тия писатели са били антихристи. И ние четеме за Емил Зола. Нали знаете колко велик е Емил Зола и се учи в училищата? И когато
в Лувър започват да стават изцерения и две жени отиват болни от туберкулоза, той пътува с тях. И когато отиват в Лувър, се връщат изцерени. И той пише в Париж по вестниците, че това са мошеници, шарлатани, никой не се е изцерил. И пише, че е пътувал с две жени, които са отишли там, са върнали болни. И тогава тия две жени повдигат въпроса срещу него, но той е велик писател, велик лъжец. Повдигат въпроса срещу него и той отива и им предлага голяма сума пари да мълчат, а те го разкриват, че това е истина, че Господ ги е изцерил. Че Господ ги е изцерил. И тия книги на тия антихристи пълнат домовете на християните. И затова ви казваме, отваряме и четеме подигравки с Исус Христос, подигравки с майката на Исус, подигравки с апостолите. И това седи в домовете на християните. Това седи в домовете на християните. Не само подигравки, ами страшни хули и мърсотии по адрес на Исус Христос. Тая книга аз съм я чел. На Страдин, Ходжа и Хитър Петър. Ма там не е имало такова нещо. А сега при това предаване и това пренаписване са вмъкнали тия хули вътре в този разказ. Хули на Страдин, Ходжа, хули Исус Христос и го нарича какъв ли не. Кой го е написал? Ми тия печатари сега, тия редактори. Какви са те? Антихристи и безбожници. Горко им. Горко им, защото деца четат тия книги и се настройват и се оскверняват, защото това, тия думи оскверняват децата. Горко им и не само в тая книга. Сега чухте ли? Защо е така? Нали, на празника Свети Кирил и Методий, нали, хора пее Свети Кирил и Методий, слава на Бога, върви народ е възроден и към светли бъднини върви с книжността, тази сила нова и Бог ще те благослови. Изпяха го както си е. И тръгват журналисти до човек на човек и питат, кой е написал песента Върви народ е възроден? Никой не знае. Защо никой не знае? Защото Стоян Михайловски е бил християнин. И е проповядвал в Първа евангелска църква. И е ходил от читалище на читалище и е проповядвал Евангелието. И обикалял България и проповядал Евангелието. И Стоян Михайловски не е на мода в училището, защото той, както пише там, няколко думи има в Христоматията, но Стоян Михайловски е един писател, дето затънал в религиозния мистицизъм. Такъв ли е бил Стоян Михайловски? И никой, ни деца, ни млади не знаят кой е написал Върви народе възроден. А защо не знаят? Ами защото учителите ги пазат в тъмнина и в мрак. Да не знаят, сакън, да не се заинтересуват да видят кой е този човек. Какъв е бил този човек? Проповедник на Евангелието. Сакън, да не го направят. Еми, очистете си домовете си. Аз ви казвам, че виждаме резултата. Аз усещах, че това дете няма да бъде развързано. Аз съм свидетел на толкова хора, развързани от страхова невроза. Обаче майката гръбна книгите и айде, качи ги горе на втория етаж. Аз ще ги изгоря. Още ги изгорял. Няма да ги изгоря. Аз съм свидетел, казвам го да чуят всички, които ни слушат. Една жена беше парализирана. Тя работеше такава масажисти, как се казва там, в някаква болница и се парализира, защото използваше акупунктура и акупресура. А това е окултизъм. С тия точки, чакри и така нататък. Чакри, кундалини, това е източна религия, това са бесове. Имаш ти книгата на банка, имаме. Имаш ти бяла и черна магия, имам. Имаш ти основи на окултизъм, имам. Дай ги тука. Искаш ли да станеш от леглото? Искам. Дай ги тука да ги изгорим и ще станеш.
Имаш ли на Лиана Андонова откровението? Имам. Дай я тук. Имаш ли на Петър Дънов Библията? Имам. Слагай тук. Ние ги служихме в един плик. Помолихме си за нея и тя стана от леглото. И стана и отиде да направи кафе и служи някакъв текст с тази сестра, дето ме заведе там. Тя се радва, сестра, слава на Бога. И аз седнах на масата и пия кафето. И докато пия кафето, тя си вземала част от книгите там. И ги донесох е там до печката. И тръгнах тук до Амбона, и явно Святия Дух ме подбуди, и аз се върни да видиш кои книги. Върнах се, чакай. Върнах ги, Ванга я няма, Бяла и черна магия я няма, Лиана Андонова я няма. А докато аз съм пил кафето, тя си ги вземала зад мене и си ги бутнала некъде там под стола ли, къде ги е скрила, и минаха 3-4 месеца. И се обади тази сестра, тя от зъбчето, ходи на зъбчето. Брат Петре, оная жена от блок 1 в младост, отново се е парализирал. А знае ли защо се е парализирал? Знае. Защо бе, сестро? Ами защото си е вземала книгата Бела и черна магия и книгите на Ванга и другите, докато ти си пил кафето. Е, сега какво да правим? Ами ще се върне, разбира. Вие разбирате ли, защо се е върнал този демон? Заради тия книги. Петромир, повтарям го да чуе целия свят. Идва у нас, обладан. След него върви една сянка, един демон и го мъчи. Той казва, реже ми като с електрожен, реже ми ръцете, реже ми гърба ми, главата, реже ми. Аз се моля за него и виждам тази сянка и чувам глас. Няма да бъде освободен, докато не изсвърли книгата. Нямам такава книга, бе. И имаш, отива, праща ми един колец с книгата Доктор Фауст, с такива много луксозна хартия написано. Брат Димитър, този водопроводчик беше от нас, отваряме и четеме. Мефистофил, ама страхотни хули против Бога. Накъсахме една парчета, върлихме я в кобата, за вокруг там в контейнера, и вечерта Петромир се обажда, освободен съм. Това съм го видял и съм го чул и ви го казвам. Сянка върви след него, демон, бяс и го мъчи, защото държи доктор Фауст в това. А какво става в училищата? Доктор Фауст се изучава в средните училища на България. Доктор Фауст вика да му се яви Сатана и да му помогне, да му даде богатства, да му даде красиви жени и така нататък. И това е интересно на средношколците, че те могат да го извикат Сатана и да им даде злато, да им даде момичета, да им даде момчета, да марсуват и така нататък. Това им предлага доктор Фауст и те го изучават. И те го изучават. И сега, ама Гьота е велика работа ми, велика е, ама заразява младеща, заразява хората. Изфърлете ги тия. Отиваме в Пламен, нема го тука, ще ми се разсърди, но с Димчо и той ми показва някакъв кръст, някакъв старинен кръст, нещо, го слага в някаква вода там и освещава водата. Викам, беги с това кръст от тука, бе, това не моята, бе, ти жив Бог имаме, бе, не се занимай с това нещо. И Димчо му нещо му направи, викам, беги, иди от татък в другата стая, аз с Петър да му обясна и докато той ми обяснява, Димчо ми носи доктор Фауст. Ето ги, гледай. И той е, тая книга е на жена ми, не ме занимай. Тая книга е на жена ми. Еми, от колко години? От както ги помня? От 50 години са по църквите. Евангелски църквени са, да речеме, необразовани, не знаят. Изфърлете го този доктор Фауст, бе, вътре има хули против Бога. Хули! Его, Панчо, сестра ми му е подарила същата книга за този Хитър Петър на детето. Викам, Панчо, изфърли, не знам къде е. И се си е болен. Не знам къде е. Абе, Панчо, ако има в спалнята ти отровна змия, ще я намериш ти? Ми ще я намера. Еми, това е по-опасно от отровна змия.
Това детето ще го намери, ще го чете, ще го каже на другите деца и ще попадне под проклятие. Абе и свърли го това от къщата си. Все едно, приятел ми е, от 50 години се познавам, приятели сме. Е, тая немарливост между християните и после, ама защо Бог така мен не ме обича? Обичате, обичате, ама иска да се свестиш и да се упомниш. Така, добре, облекохме се пак, че се молим и за тия хора, които вече се молихме, тия бележки, сега само ще ги представя и ще се молим за това момиченце Мария от Доброславци. Отново не е добре и даже нейното братче пищело и виждало на 3 години някакви очи, страшни очи го гледали и то пищи. И майката не мари за това да изхвърли книгите и да изхвърли тия буклуци. Но това е модерно. Това вика са поздрави. Какви поздрави? Поздрави има на сатанистите. Сатанистите се поздравяват с това поздрав. Гледайте ги по игрищата. Айде, дявола ще ни помогне да победим. Няма да стане. Ало. На вона съм тука, сега ще се молим. Вторник имаме събрание. Добре ли си? Добре, ай. Добре, се молим и за детенцето на Елия. Също така лекарите са казали, че то не знам на колко е, но според месеците на колко е там, трябвало вече да може да стъпва на краката си, на леглото, както е да стъпва, но то не може, само лази. Абе, викам, има и търпение тия лекари. Вярвай и уповай на Бога, ние ще се молиме, но и това постоянно заболяване на гърлото, Господ да го махне, ако има някакво наследствено обременяване. Така казвайте вие вашите нужди. За Самуел Бог ви го освободи от лъжите на източните религии. Сега в момента е във власт, защото зъби сигурно има нещо проблеми. Баща му така ми каза, че си правил зъбите на Сенто, пак ще отиде там и сигурно приятелите му са тези, които го отговарят с тая. Тако, ние... Не съм против да бъде в Федолът или в някакво село. Просто да избягва тези, които му подават тази информация. И той дава явно на тях, а не на това, което пише в Библия. Ние не можем да се панеме на война с източните религии, защото не ни е това работа. Нашата работа е да проповядваме благовестието и да предупреждаваме хората, че попадат под проклятие, под анатема. Анатема значи отлъчен за вечността от Бога. Това значи отлъчен, който проповядва друго евангелие. И като проповядва това друго евангелие, попада под проклятие. И ние предупреждаваме народ. Но хората са, е така, немарливи, не ги интересува. Разговарял съм с учени, културни, образовани хора и те ми казват, а ти сигурен ли си, че няма прераждане? Ми сигурен съм. Защо? Ми защото има Божие Слово, на което аз вярвам. И това Слово казва, на човека е дадено един път да умре и после съд. Не е казано 100 пъти да умира. Ама не те кришнарите казват, че по 700 пъти се прераждаме. Те могат да си казват кой какво си иска. Един път умираш и после съд. На това вярвам. И ние това трябва да проповядваме. И те, тия хора минават културни, образовани за християни. Те минават за християни. Казва, аз хода на църква, пала една свещ там. И онзи ден той е свещеника, казва, те си мислят, че като отиде в църква, запали една свещ и се запътва към рая. Ма не е така, не са се покаяли. Те си въобразяват, че така с една свещ от 10 стотинки ще си отвори вратата за рая. Ма няма да си отвори вратата за рая. Трябва покаяние, трябва промяна. Промяна, кажи. Може ли човек да натемоса друг човек и е натемоса?
Може да анатемоса, когато един човек се инати и хули Бога, той се е под анатема. Например, аз бех в Кронштадт и там видях амбона, от който е анатемосан, нашия екскурзовод ни каза, от този амбон е анатемосан Лев Толстой. И те го говореха това с омраза към Йоан Кронштадтски. Ама Лев Толстой си е под анатема, защото той проповядва друго учение. Той е написал пето евангелие. Кой му е дал това власт и право? Това е петия евангелист. И проповядва, че възкресението е станало. За което апостол Павел пише, как така некои проповядва, че възкресението е станало и събарят вярата на вярващите. Събарят вярата на вярващите. И ето Толстой е съборил вярата на много хора. И Бойка малката, Толстой да не го пипаме там. Изфърлен го. Изфърлен го от къщата си. Може да написал велики романи, голем роман. Обаче той си е под проклятие. Обаче ако ти живееш по Евангелието, ето и аз живея по Евангелието. И аз мен са ми клели, ето чувам, казвам. Проклет да си. Съм чувал тия думи. Ама не става. Защо? И защото аз си върва по Евангелие и не се получава. Никаква клетва няма да те стигне, ако ти живееш по Евангелие. Защото има обещание в самата Библия. Самата Библия. Там пише, както е когато хвъркне връбче и отлети, и лястовица прелети, така и незаслужено проклятие и незаслужена клетва няма да те постигне. Няма. Сега, аз знам, че тук, нали, да не ми се сърди сестра Ана, че говоря за ромите. Ами те кълнат на всяка дума. Тук ходихме да се молим за една сестра, е тук в един блок от ромите и я питам, кълнеш? О, това при нас е като добър ден. Ама трябва да спрете да кълнете. Защо? Ама защото Господ казва, благославяйте, не кълнете. Е да, ама като ме ядоса, ами ядосате, ама... Ако обаче ти отидеш в едно семейство и влезнеш и оскверниш брачното легло и спиш с мъжа на некоя жена и она жена научи и те прокълне, клетвата ще стигне. Ще те стигне. Тогава клетвата стигне. Когато си виновен. Разбрали ми какво ти говори? А иначе ако си невинен да те кълне целия свят, Бог те благославя. Е, не ти е приятно, когато чуваш да те кълнат, ама няма да стане, защото когато ти си прав и тоя дето те кълне, клетвата ще отиде върху главата му. Също стана с Мария от Мирко. Тя ме кле да умра. Обаче не аз умре, а тя умре. И клетвите се върнаха на главата. Защо? Защото и казах пред църквата, че е магьосница. И тя знае, че е магьосница и се занимава с магьосничество. И тогава почва да ме кълне, да умра, да умра, да умра, ама не умирам, ето, не умирам, а тя умре. Не само умре, тя ослепя и тогава умре. Нема да стане. Така че не се бой от такива клетки. Но ако ти не слушаш майка ти и баща ти, и се инатиш на майка ти, и се инатиш на баща ти, и правиш точно обратно, и той те прокълне, ще стигне. Защото е страшна и майчината, и бащината клетка. А ти трябва да се покоряваш, да кажеш. Ама баща ми казва, че той не е прав, нищо, че не е прав. Той ти казва, пренеси това от тук е там и ти трябва да го пренесеш. И затова сега младежите не служат войници, ама в казармата това е нещо нормално. Да карат един зод, камъните от тук, там. А сега 10 минути почивка. А сега от тук ги занесете там. Ма цега, каква полза това? Има полза. Учите се на послушание. Учите се да сте послушани. И като се върнете дома и баща ти каже, направи това, ама то не е правило. Като го направиш, после ще стане правило. Добре, да се молим. Има ли нужда? Казвам. Се молим за Мариан. За Мариан да се молим. Който го ги е бъде. Добре, Мариан. Друг? Брат Христо. Брат Петро Патриков, дойде ли? Имам проблеми с сърцето. Сега да се молиме
Той ми каза, че е ходил там в една психиатрия преди болни, голели духове и от тогава има проблеми с сърцето. Разберете го. Не може безразборно да гоните духове, да гоните бесове. Може да ги гоните мъжа от семейството, той е свещеник в дома. Но за такава дейност трябва да имаш пълномощие от Бога, не от човечеството. Защото човечеството се казва, ние ще положим ръце върху тебе и ще дадем право да гониш духове. Нищо няма да стане. Господ трябва да ти каже. Развърнай насилваните от дявола. Защото като гониш от такива човеци, които ти не познаваш и влизаш на чужда територия, ето тази Майя, за която ще се молим и сега, тя е започнала еуфория, кръста на Святия Дух, новородена, радост, изпълва е Святия Дух и почва от нейни роднини, близки, налево, на десно, почва да гони духове. И оня ден аз я питах, Марито я питах, и Мария казва, Люси, я предупреди, не можеш да гониш духове, които от човеци, които не са повярвали и не искат да повярват. Не можеш! Но тя го е направила и сега се мъчи. И също Патрико ще се молим за него, той отишла там психиатрата, за две момчета се е молила и тогава удра в сърцето. Същата работа стана и с брат Димитър. Нали, вие го чувате, тук че гони, нали? Излез от духа, от душата, от това. Добре, тук е така. Но те го водят там, му водят хора в Конгрешанската църква, които не са се покаяли, не ги познава. Не ги познава той. Не ги пита, вярваш ли, не вярваш. Почва да гони тия духове, го нападат него. И тия духове го нападат него. Затова ще се молим за Патрикоп, Господ за Тодор да го докосне, да го развърже. Той спомена, че може да ще дойде. Аз знам, че той удра сърцето, ама това сърце го удра дявола. Сега той търси специалист, кардиолог. Най-добрият кардиолог да намери, ще му каже нищо ти няма на сърцето. А той чувства, че го мъчи нещо, че го стяга сърцето, че го боли и така. Кажи, Данчо. Отпочвам клетките там. За прокълняване, накратко, една вечеря е тръгала по лоши пътища и тръгала с мутрич. И баща е имал 80 овче. И тя проведе с мутрици, днеска дойди, взели нови. И не трябва да взем още нови. И някой директор той казал, ма какво правиш тук? Ти ми цяло тотало. И тя го прокалала и казала, да изгориш, да изгориш, но тя е изгоряла. Мутрите я убиват, убиват я в платно и драхнат тепката си, тя е изгоряла. Защото тя е прокалала, така ще не е правилно. Неправилно, да. Ето искате. Добре. Да, Петър, може ли да ти покажа тук аз какво намерих? На дъщеря ми. Тя има две библиотеки и спокойно с месеци да се има, аз не ги знам какво пише книгите, а те по заглавията са ми дарила и тук я го видя, че е... Това е къс. Кой е той? Знам по кой е. Некой си е... Стив Джобс. Да. Нещо знаеш? Следто, значи, се е своя възможност произмислял от телефоните. Кой? Не е от телефоните. Да. Че е отторни в телефон. Това е друго и друго от всички религии, йога, будизъм. Да. Аз от това съм ги отделял, но поне ги държа с къщи. Абе, пърне ги там на буклука. Край на имите. Не чупи рамката, извади рамката за този. Нещо да прочетем и да видим. Едно изречение. Може ли да се направи списък на такива книги, разкази и да се бъдат разпространени тези неща и да сме наясно какво трябва да изпълним? Католическа църква има такъв списък. Има ли? Да. Да, ще ти кажа. По-лесно да се направи обратния списък.
Кое е полезно? Ако е полезно, друго се излишно. Обратни списъци, ето това е. Пътя към рая минава през ада. Така ли? През ада ли минава? Значи цялата е такава. Да не губим време да не общам. Само това е стих и достатъчно. Ами лекуват ги некъде в някакъв баптистериум, обаче искат за 5 минути потопяване 500 долара. Това библейско ли е? 500 долара и ще оздравееш. Ами самия автор си е познат, Дан Браун. Направо в огъня. Светецът на неизбежната лудост. Разкази разни за луди такива случаи. Некъв демон притиска некъв човек тук и го гърче и всички стоят около него. И нали, автора пише, некой го мачкаше и го душеше и той крещеше. Е такива случаи, какво ни ползва това? Ами същото това дете каза, за 3 години каза, че гледат някакви страшни очи. И тук автора пише, че 2 очи го гледаха ужасно. Ами какво? Това какво ще те ползва тия огъня? Напали си огъня и се не бой. А Дан Браун го знаем какви мърсоти пише за Исус и за Дева. Исус Христос се е оженил за Мария Магдалина. Такъв автор, самия автор, мястото му е на буклука. Ама той е много продуктивен писател. Какво от това? Какво от това? Има един много продуктивен, най-продуктивният поет на света е араби, казва се Руми. И аз си го бех купил там една книга с стихове, хубави стихове, обаче Господ ти каза, изхвърли го. Изхвърли го, антихрист. Дали трябват тия работи? Брат Кришто, ти каза нещо?
Седемте. Господ знае. Амин. Има ли градушка в Егушево? А, благодаря Бога, комшията ми се каза, че аз в петък посадих картофи чак сега с 2 на 2. В събота е изобил на Дърспона на Бога. А, той е по, по лево гета да нека. Сестра Мара, кажи. Да, моята внучка Симона. Симона. За работа е има 4 изпита, за може да... За работа. Симона за работа. Добре. Да се моли за нашите семейства за покаяние и промяна. За? За промяна и покаяние. На Божидар. За, да, за Божидар, за семейството. И за нахата. Добре. Кажи, кажи бит. За водителство от Господ. За? Водителство. Водителство от Бога. За лично водителство. Дай Боже, ама молете се всички вие. Господи, моля те да ме ръководиш. И той може и знае. Добре, кажи. Краката ме болят и шуми. Краката? Да, и шуми окото. Не боли ли шуми? Абе, някой каза вчера, че имал такъв много голям апетит и бил много тежък едър. И като се молил, казва, абе, започнах да се задоволявам с една пилийка хлеб. И аз искам, трябва и аз да се помоля, че една не ми стига. Брат Петре, аз мога също да кажа, че сега по-малко ям и мога да се контролирам. Ето, може. Значи може. За да не те болят краката, малко килограмите. И ти вместо да носиш 20 кг на гърба допълнително, носи 10 и ще видиш, че стане по-леко. Аз от опит го знам. И бех 95 кг. И ми беше тежко, все едно, но са една раница. Свалих на 95 кг. Съм свалил, обаче ми е по-лек. Ама още трябва да свалим. Трябва още. И се чувствам, че ми е по-лек. Добре, друг. Как беше това? Щитовидната жлеза. Щитовидната жлеза също на Поли и на Елия. Има проблеми, 7 см някакво образование на Елия и лекарите са казали, тя питала, ама може ли се провери дали е злокачествено, дали е доброкачествено, лекарът казал, като го отрежем и ще видим какво е. Настояват да я оперират, ами те лекарите това им е работа, нали знаете. Като го отрежем ще видим. Да се молиме Господ да я докосне за сестра Мария и Тервел и брат Иван, за Йонка, за... Спасителна вяра, бе, Господ. Спасителна вяра. Искам да ви кажа, тая нощ сънувах един сън, не мога да кажа за кой се отнася. Внимавайте вие, които имате дъщери, защото обикалят сега около тия празници и хубавите момичета ги подмамват, подлъгват ги, заплитат ги в мафията и после не могат да се измъкнат. Говорете на децата, говорете на дъщерите си. На времето имаше едно обвинение в Божия църква, имаше един проповедник, той се разболя от рак и умря. Но една сестра дойде при мен и тя имаше две дъщери. И каза, той ги поканил някъде в... живееше в квартал Изток. Събрал младежите, поканил ги. Яли, пили, напили се някой. И той казва, им казва, ти с нея в стаята, от другата, ти с него. И тя идва и ми казва, това и казват дъщерите. Дойдоха заедно с дъщерите. И аз отидах при брат Борис, нали, говоря ми пред Бога това, което съм чул и това, което му казвам. Брат Борис е предупреди църквата. И брат Петре, ми да си пазат децата, бе. Ама ти кажи от Амона, пазете децата си. Пазете децата си. Бех изпратен пред един свещеник, той е покоен, Иван Михов. Сънувах сън. Иди кажи на свещеник Иван Михов. Вземаха решение да изнасилат дъщеря му. И аз отивам и му казвам.
Така и така, чувам това нещо. Ами вика, тя има един приятел, вика полицай, ще й кажа, че може да я подмамят некъде и да я изнасилят. И тя се ожени за полицая, не я изнасили. След това същите думи ми се казаха за един евангелски пастир. Иди кажи на този пастир, че са вземали решение да изнасилят дъщеря му. Вие разбирате ли каква война подмолна се води? Синове, дъщери на пастири, на учители и така нататък, да ги съсипат или да ги зомбират или нещо да правят с тях. Да ги подмалват. Пазете децата си. Пазете децата си и дъщерите си, особено сега. Казвам го, не мога да ви го кажа, защото някои неща не са заказвани. Но попаднат ли в мафията, оттам излизане нема. Стават рубини. Едно момиче на една сестра, и тя беше от Божия църква, се яви на конкурса за Мис България. И спечели второ место. Спечели второ место. И ми се обажда. И казва, идват нощно време, с ония големи лимузини. И се обаждат по телефона, дъщеря ми да слезне, ще я заведеме на едно много, нали, тя казва, моята дъщеря е вярваща, тя не ходи по такива заведения. Ще ви запалиме къщата. И тя ме пита, какво да правя? Обади се, викам, на министъра на вътрешните работи. Не се плаши, обади се, заплашват дъщеря ми. И тя ме послуша и мина известно време, вика, оставиха дъщеря ми на мира. Оставиха дъщеря ми. Ама, сестро, какво прави твоята дъщеричка там на този подиум да се показва Мис България? Верно, хубава ти е дъщеря ти, ама за там ли е? Внимавайте, защото за тия съблазни се крият мръсни тайни организации и като влезе там дъщеря ви, няма да може да излезе там. Излиза само на през краката. Затова внимавайте къде ходите и давайте съвет на децата си. Внимавайте къде ходите. Добре, да се молим. Закъсняхме, но няма значение. Господи, молиме те за тези души, които вече ги споменах в този списък. Аз вярвам, че те вече са записани на небесата. Молиме те да разрешиш проблемите на тия брати и сестри, да опазиш децата на твоите деца, да опазиш домовете на твоите деца от вълци, облечени в овчи кожи. Господи, опази ги! Молиме те да разрешиш проблемите на всички нас, които ни спъват, да се доближим по-близко до Тебе, да имаме по-директна връзка с Тебе, както и брат Димитър предложи за пряко и директно ръководство на Святия Дух в живота ни. Но аз знам, че Ти искаш чисти сърца, за да можем да бъдем ръководени. Затова ни помогни. Пораси с Твоята кръв сърцата ни и ни дай сила. Сила да отсичаме, да отричаме всекакво вношение, всекаква хитрост, всяка лъжа на лукавия. Господи, молиме Те за Боримира да изцериш краката й и ако има на празни клетви срещу нея да не се притеснява, но ако тя е дала повод за клетви, да й даде спасително покаяние, да й напомниш какво е извършила. Молиме Те за здраве и сили на брат Иван, за сили на сестра Мария, знае, че там е трудно в този дом, за Тервел, за Йорданка, Господи, смири се за този дом. Също те молиме за дома на сестра Розалия. Смамри този нечестивец, който измъчва Кристина. Развържи духа на Кристина, освободи духа и Господи. Аз вярвам, че той не само духовно, но и физически я мъчи. Развържи тази мъченица и пусти я на свобода. Милост, Господи, покажи към брат Христо и разреши неговите проблеми в седемте области на живота му. Молиме те за Теодор, детенцето на Ели и брат Антонио,
и цари гърлото му, и цари крачетата му. И цари това детенце и укрепи здравето му. Молиме те за Елия и цари я и освободи възпалението на щитовидната жлеза и този възел в щитовидната жлеза в името на Господ Исус Христос да се стопи и да изчезне. Да се стопи и да изчезне от щитовидната жлеза. Душе свята и със силата на изцерението изгори това образование. Изгори го и сестра Елия да бъде здрава. Същото те молим и за Симеонка, изцери щитовидната жлеза. И цари Полина, и цари щитовидната жлеза. Господи помилвай и други брати и сестри, които не са на нашето събрание. Господи, посети ги, докосни ги там, където са. Молим те за нашите брати и сестри в Троян. Господи, и там народа болен, диабет, тумори. Господи, стопявай туморите и развързвай и освобождавай вързаните от диабета. Да чуеме добри вести, Господи, също и в Ловеч за братите и сестрите, помилвай ги. Молим те за брат Светослав, Господи, помилвай него, съпругата му, дечицата му. Молим те за Красимир, Господи, молим те за Красимир, побързай му на помощ. Промисли за работа, за Бойка и другите, за Ели, които търсят работа. Молим те, чуй молитвите на сестра Цветанка. За Антуанет, Господи, опази го да не погине душата му. Молим те за внучката на сестра Мара. Боже, разреши проблемите и дай сили и цария. И помогни при изпитите, молимите за сестра Станка и за целия дом, спасение на целия дом и род. Милост за сестра Ваня и за дъщерите и Господи, молимите за бърза промена в живота им. Мир дай в техния дом, Господи, опази ги и помилвай ги. Молимите за брат Виктор и съпругата му и за децата му. Молим те за брат Тодор, молим те за Господи, брат Данчо, разреши проблемите му. Господи, помилвай Йонка, дай Господи на сърчия да усети Твоето присъствие и помазание в живота и опазия. Пазия да не се заплете и тя в някои хитри планове на лукавия, но избави от сатана. Молим те за Петя, за Ралица и Павел, благослови тия деца, Господи, на брат Георги и сестрата Менушка, и тях самите им давай мъдрост, как да ги ръководят. Милост за брат Панчо, Господи, и неговия дом, мир и радост. Милост за сестра Ана, докарай Божидар и жена му, до покаяние, не знам имат ли деца, ако имат и те ги доведи, докарай до покаяние и за другата сестра до нея. Благослови домовете им, спаси и помилвай ги. Молим те за Димчо и за Гери, и за домовете им, и за родовете им. Пази ги, Господи, и ръководи ги, слава Тебе. Молим те, Господи Исусе, за Емилия, за дъщеря й, за дома й. Милост за тия, които са болни от шизофрения. Кристина, Емилия, другата Кристина, смири се за тях и благослови ги. Молим те за Здравка от Божурище, Господи, и цари кръста, и цари ухото, и цари стомаха, и цария съвършено. Молим те за това детенце от Доброславци на 3 години. Запази го от нечестивия и вразуми тая майка да изхвърли тия книги, тия боклуци от домовете си, за да бъдат освободени дечицата й. Също те молим и за Мария, 12 годишна, освободи дух на страх. Дух на страх в името на Исус ти заповядвам. Сега да напуснеш Мария, да напуснеш дома и да отидеш там, където Бог е определил място за тебе. Ето тя се отрича от
ерисите, отрича се от изопачаването на Божието Слово. Господи, смили се за това момиче, мир и радост дай в душата й. Господи, смили се за Мая. Исус е сине Давидов. Пази я да не се заплети тя в некоя мафия. Тя чувства атаките, като че ли я зомбират или вършат някакви експерименти с нея. Ние те молиме да я защитиш и опазиш, и да опазиш децата, и да опазиш мъжа, и да опазиш внучето й. Господи, помилвай ги. Молиме ти сега, Господи, за Йосиф. Той е от Твоето избрано племе, но баща му е отстъпил от вярата и е станал комунист, но той сега страда това, че баща му си е преминал. Ние те молим за Йосиф, Господи, и подари му сън, подари му видение, срещни го като апостол Павел и го направи служител като Йосиф. Господи, докосни го със силата на изцелението. Душе святи в Исус Христовото име, разтърси тялото му и освободи крака и ръката му. Господи, помилвай го да види подобрение и да се обърне към Теб, за да наследи вечен живот. Молим те за тия братя, които са в Америка. Господи, молим те за брат Димитър. Помилвай го, укрепи здравето и силите му, за брат Методи и дъщерите му, за брат Борислав и децата му, помилвай ги, за сина на брат Стоил, помилвай ги в Америка, молим те за Райна и Сашка, двете сестри, промисли за работа, Господи, и на двете точно по специалността им. Също те молим и за тия, които са в Германия, наши сънародници, в Ирландия, в Чехия, в Украина, в Русия, в Молдова, тези братя, които идваха тук, там където са, пази ги и помага им на всички наши сънародници, на Румяна, Михаил и Тодор в Южна Африка, на брат Петко в Южна Африка, помилвай ги. Господи и всички други наши сънародници, където са пръснати по целия свят, пази ги, помагай им, Господи. Ако и да минават през различни бедствия и изпитания, пази ги живи и здрави. И ако са отишли атеисти в чужбина, да се върнат. Или повярвали християни, или поне разколебани атеисти, като видят, че хората в тия страни са други, поведението им е друго, защото са възпитани в християнската вяра. Господи, молиме те, помилвай ни и благослови нашите поплът роднини. Роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Молиме те, Боже, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Прибавяй родовете ни и роднините ни и освобождавай християни от родовите проклети. Освобождавай църквите си, Господи, от ереси и заблуди. И разкривай и изобличавай еретиците, за да не заблуждават народа ни. Сине Давидов, смили се на Той народ, помилвай народа ни и отново те молиме, опази града, в който живеем, градовете и селата на България от катастрофални наводнения, катастрофални земетресения и бедствия. Но ако е волята ти да дойдат бедствия, за да се събуди Той народ, не допускай жертви. Господи, не допускай да загиват човеци. Слава да бъде на името Ти. И сега те молиме мини от глава на глава и от сърце на сърце, души святи. И премахни всяка болка, всяка заблуда, всяка измама. И премахни всяко страдание.
и всяка немощ. Молиме ти за брат Тодор, освободи го от тая немощ. Освободи го от този демон, който атакува сърцето му. Освободи брат Димитър от тая немощ. Освободи ги, Господи, ако са постъпили неразумно и са гонили нечестиви духове и са отишли на чужда територия от атеисти и антихристи. Господи, смили се за нашия народ, смили се за нашите родини. Господи, молим Те за всяка нужда, която беше представена на това място. Чуй молитвите ни, изпълни ги в сила и изпълни желанието на сърцата ни. Молим Те, Господи, говори, защото Твоите слуги слушат. Молим Те, говори на Твоя народ. Господи, ние Те молим за медиите, ето чуваме от време на време. Се говори нещо за Евангелието, за благовестието, за християнството и веднага след това атакуват антихристи и безбожници умовете и сърцата на този народ. И измети ги ти от телевизиите, антихристи, магьосници, врагове на църквата и на народа ни. Молиме Те плановете на дявола за България да бъдат сринати и унищожени. Амин. Да се яви Божия план и Божиите намерения за България. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да се пръска Евангелието в цялата ни страна. Благослови проповедници, свещеници, Господи, които разнасят благовестители, тие, които печатат Библии, богослужебни книги, Евангелия, със съдържание, но истинско християнско съдържание. Господи, помогни ни на нас всички ние да очистим домовете си от всякакво проклятие, всякаква мерзост и нечистота, които неща, които са мерзост пред лицето Ти. Господи, помогни! Молим Те, благослови ни! И сега желаем всички заедно да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има някакво дитение откровение, за Йосиф, брат Петре. За Йосиф, брат Петре, видях един кламер такъв голям. Кламер! Тя това е за Йосиф. За Йосиф кламер. Сени се почти дава винаги за него. И след това видях един бор, голям бор, тъмни угли и кламера закачен на един от долните клонове. Това виждам, това казвам. И това е неговия рок. Бора не дава плодове. Нали, бора става за материали, ама не има плодове. Добре. И искам да свидетелствам да благодаря на Бога. Брат Тодор, не може да мъчи, така ли? Некой Тодор го мъчи немощ. Казал. Да. За Тодор. Значи,
края на зимата едва идвах с колото тук нашето. Немах сила. Да, после... много хора се оплакваха, но това е пролет. Не знам дали е пролет, но аз мисля, че е духовно, защото като се молихме, благодаря на Бога, постепенно е сега мога да идвам така. А изморявам се някакво ли, не както преди. Благодаря на Бога. Количев един път каза, тук е тук ме мъчи нещо и чувствам някаква немощ. Молихме се, оправи се, после и сърцето го да. Така. Измини със силата си. Какво? Изпращай силата си върху нас, виждам един диригент. Трябва да бъдем внимателни, за да ни изпрати силата си да се вслушваме. Когато пееме да се вслушваме също, има значение това. Господ иска да сме, да не сме нехай. Всъщност това е пряко и директно ръководство от Святия Дух, тук бях обърнал от другата страна. И ще има ръководство. Пак е диригент, бе. Брат Христо, значи виждам две видения. Едното е, че се спуска с ски по един заснежен наклон. И второто е една моторница с бясна скорост. Върви, даже подскача над водата през деня, така светло време. Върви с бясна скорост. Намали малко скоростта, брат. Намали скоростта. Така. Да нещо бързо си. Не прибързвай. Друго видение за Христина. Кристина, да. Значи виждам едно момиченце, подобно на това, което видях за Петя. С шарени дрешки, с бяло престилчета, с плитки, с панделки, обаче се върти бързо, така, в кръг. Нещо като танца, но непрекъснато се върти. Така, за Бойка. Значи виждам я така седнала, уморена в една лодка, отстрани весла, обаче лодката не се движи. Нейният дом си събира там да се молят, ама молитвения и та група нещо не върви. За Йонка. Значи чува се ария от опера, пеят певци и певици. Но не мога да се сета коя е операта. Но е така тържествена музика. Майка, която държи книги в къщата си, нечетиви, гнусни, един голям пожар такъв се извисява. Дъщеря ги изгорела вече. Сестра, която се заплита, да не се заплита с мафията. Да. Значи чуват се картечни откоси и падащи бомби. То по принцип говоря, нали? За тия сестри да внимават. Така, за момче, което има здравословни проблеми, дето баща му е комунист, има наследствени грехове, се хвърля да плува в море, ама водата е синя, не е мръсна. Синя вода, чиста вода. А това момче не е, това е Йосиф, баща му е бил комунист. И това споменаха. За българите, които са атеисти в чужбина, вижда се свещено служител в тържествено облекло. Когато се моли да бъде опазена София от бедствия, аварии, катастрофи, значи виждам една много висока крепостна стена.
хубава, здрава, яка, крепка. Значи Господ ще опази София, не бойте се. Ама и цяло България трябва, не само София. Дай Боже. Да се провалят плановете на антихристите. Този е моят възлюбен син, не го слушайте. Тези думи чух. Да се провалят плановете на антихристите, ще се провалят, като слушаме Божия син. Искам да благодаря на Бога, че ме пази. Вчера имаше един инцидент, ме запази, благодаря му много. И винаги ме пази и ме защитава. Добре, слава на Бога. Вето нещо. Некой друг? Няма. Да се изправиме тогава. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с родовете ни, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, на всяко място в този град. В цялата ни страна и в целия свят, от сега и до века. Амин. В събота сутринта има от 10 събрание на това място, след това от 2 часа и след това отново в неделя от 10.